Здравейте всички, които ме гледате, здравейте ми някакво. Аз съм Jack Frost Miner. И днес играем мапа Emerald Parkour. Правила: да не читваме, да не използваме никакви модове и да не чупим блокове. Защото domain items. Оня мото ми. Rules this way, да, welcome to Emerald Parkour версия 1.0. Rules this way, да, mod medium hard, окей. What the... Да, мога да се монирайте, пак да умра с тях. Наместах се да не умра. Мейс, ранър, лабиринт. Не от тук. Малко объркаме. Не от тук. Окей, не, определено не от тук, сигурно съм. Че не от тук мога да чупим листата, но че да не чупимаш някакви блоковчета. От тук може би, от тук. От тук и тук. Това не съм бил още. Готова. Abandoned Bridge. Окей. Да не падаме долу. Можем да скачаме. Не можем. Не. Така. Lava Realm. No cheating. Да. Не трябва да читваш на този джъмп. Как на такъв лесен джъмп ще тръгнеш да читваш? Някой снимок и преди такова да читва. Find the way out. Position. Dungeon. Ужас. Това е dungeon. Нищо няма. Sleep. Окей. Така лягам. Да, sleep. Monkey climb. Окей. Разбрах всичко тук. Тук всичко го разбрах. Трябва да си като маймуна. Emerald Run. Окей. Fuck you. Fuck. What the fuck, бе? Аз съм намирал бе. Добре, как не читваш на това? Кажи ти, на това не трябва да читваш. Да го видя сега това. Не трябва да читваш. Като ти бунтна, ще читвам. Ако знае колко ми пука, бъгнат моя мапа и не читваш. Ще виж как ще читвам аз. Читърчето. Да видя сега. Да не се пъш на инструмент. Сега го видя читърчето. 60 той. Как няма да се читва в мапа му. Ти като си пукнал мапа, умреш ли веднъж на този спаун, никога не можеш да продължиш мапа. Пък има някой, дето приемат правилата, но доста на сериозно. Моите приятели наистина не трябва да читваш и такива подобни. Да, не трябва да читваш. Като не трябва да читваш, закони са им бъгнати мапите. Сега съм подготвен. Това само веднъж да си е помислил, че ще ми се случи, ще види това. Така сега, вече е добре изградено, нали?
Да, добре, изградено. Ще види. Влизам в мапа и ще видят се. Ще видят ги прещам да видят. Видяха ли? Идем се спам. Жалко, че това няма чисто. Така да е. Жалко, че не съм казал, няма да казвам жалко, че няма чисто, защото малата. Това не биш ли малко по-различно? Ами, аз пак мога мина. Лесно, много лесно. Стига де! Там за какво въобще си играх, като мога да направя просто ето така? Лабиринта. Това лабиринт. Последния път не можах да го мина. Тази ще ходиш само на там. Това лабиринт е лесен, ама... Оня паркур не мисля, ще си много лесен. Този е истински. What the hell? Веся това види. Искам да щупа по тия блокове. Не може. Не беше честно, не. Той като не чества, аз малко да не чествам, въпреки че читнах. Читат. Как са? И сега ще го намеря. Ще го намеря сега. Всички блока ще му ги начупа. Да видой как не спасвам правилата. Ще пише, че я чупа блокове. Ще вижте. Ще вижте. Няма да ти чупа блокове, ще ти ги чупа. Ще види. No break do not break block. Не ще кажеш, че не ти чупа блоковете. Не е натам. Мейсрана. Окей, не е насам. Ето малко да почупим. И сега се връщаме. Накъдето ми искам, ако попадна в задръстване. Някъде. Искам да мога да летя. Искам да летя. Да летна и да видя. Пак ще читвам хора. Не съм виновен. Бъгнат му е нещо мапа сега. Извиняйте, ама... Как няма да се читва? Аз искам пък да читвам. Не смятам да не читвам. Ще видите какво се нарича чита. Сега по смисъл Майнкрафт да ми крашне ще види. Ето, как знам. Ще крашне. Ще го обезкуражат, ако още веднъж крашне. Тъпа Майнкрафт. Виж сега. Какво латафа, бе? What the fuck? What the hell? What the... Всичко съм бъркал. Хора, всичко съм объркал аз, бе. Всичко насам е трябвало да тръгна. Ама не. Аз съм бъркам всеки ден. Не минам това мапа постоянно. За първи път го играя мапа. Тъй, че няма критикуете. Чухте ли, няма критикуете. Да смея за коментар you hate. Ще тази намеря, ще обезглавя. Емералд Рън. Да, голямо бягане. Това само изпитвам. Аз малко ще го поизпитам. Но там... This is your last...
трябва малко защита. Нека малко яки работи, нямаме кирки, брави, имаме вече. Ха. Ще видите. Пигментчета ли? Зомбите ли? Сега ще видите ви. Как ще го изтъркам номера. Най-стъркания номер. Тъкна се малко защита. Какво? Минах ли мапа? Минах ли го? За поне 10 минути минах целия мап. С грифене и защитване. Направо не го спазвах. Не добавяй модове. Чух. Да, не. Добавям модове. И понеже това всъщност не е свършил, ще наруша правилата напълно. Сигурно се не напълно, защото нямам никакви модове и в момента не мога да тръгна да изтеглям модове, защото имам само още 5 минути. Сигурно се на колкото си искам, да съм се набелязал винаги 15 минути да ми е клипа. Николко повече. Няма да поискам 20 минути. Аз бих ли го цялото дърво? Не ли бе? Цялото вече 11 минути. Нито едното ли не съм разбил? Сега ще видите. Вие цял ден манипулирате с този тъп мап. Сега ще ми го грифя целия. Ще ми го грифя. Ще види с цяла нощ го грифя. И тук ще го начува да ми спадне, че той ще ме няма. Защото аз нали... Да, сама ниш. А с всичко ще грифа. С всичко ще грифам. На всичко. Всичко, което видя тук, ще бъде грифено от мен. Всички пайжени, защото мога да ги начупя. Най-накрая. Свърши мапа. Ей! Езере, свърши си. Свърши мапа, бе. Чакайте тук. О, ес, затвор да отиде това. Този идиот. Имаш 3 минути. Да, значи, че... И това беше от мен. Айде, чао! Тъп. Доста идиотски. Само си вземайте минути. You takes over. Как? Окей, това беше от мен. Аз бях Jackpot майнанатата и айде. Абонирайте се да получите инфo за клипа и айде. Чао.